Уважаеми господин председател, уважаеми комисар Навратич, тази година празнуваме 20 години от създаването на Европейска доброволческа служба. Смятам, че моментът е повече от подходящ да направим равносметка за направеното в европейски мащаб в подкрепа на доброволците и на доброволческата дейност. Можем да започнем с това, че 2011 година беше обявена за Европейска година на доброволческата дейност. Това за свидетелство на ангажимента на ЕС да подкрепи и поощри гражданите и организациите, работещи с доброволци. Нещо повече, чрез него Европейския съюз се алармира за намаляващия брой на активните доброволци и призова държавите членки да върнат привлекателността на доброволческия труд. През 2013 година, в своя резолюция относно доброволчеството и доброволческата дейност в Европа, Европейския парламент поставя акцент върху необходимостта от общ европейски подход по отношение на доброволчеството, който да създаде повече възможности за мобилността и заетостта на младите хора. От 2014 година насам, пък новата програма Еразъм Плюс дава възможност на младите европейци да пътуват в чужбина и да участват в доброволчески проекти. Не на последно място председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер обяви създаването на Европейски корпус за солидарност, който ще позволи на младите хора в Европейския съюз доброволно да оказват помощ при кризисни ситуации. Мерките, взети на европейско ниво, безспорно дадоха положителен тласък на сектора на доброволчеството. Все още обаче съществуват редица предизвикателства, с които те първа трябва да се справим. На първо място трябва да отбележим, че все още има твърде много бюрократични пречки на национално ниво, които значително ограничават възможностите за упражняване на доброволческа дейност. Към момента дейността на доброволците не е призната в правните системи на всички държави членки. За мое огромно съжаление, в контекста на европейското внимание към темата, моята страна България остава една от малкото европейски държави, която все още няма действащ закон за организацията на доброволците. Аз съм изработил законопроект за доброволчеството и в тази връзка следващата седмица ще направя работна група за обсъждането му. Смятам, че такъв закон несъмнено би допринесъл за създаване на благоприятна среда за осъществяване на доброволчески дейности, за повишаване на тяхното качество и за отдаване на дължимото им признание. Считам, че е изключително важно да се обърне внимание на въпроси като осигуряването на доброволеца, възстановяването на разходите му, застраховането му срещу злополука, обучението, квалификацията, зачитането на платен отпуск и трудов стаж за времето на извършване на доброволческата дейност. Що се отнася до възможни действия на европейско ниво, споделям мнението, че комисията трябва да пристъпи към официално признаване на статута на европейски доброволец. Още повече, държавите членки могат да валидират неформалното самостоятелно образование, което е получено чрез доброволчески труд. Не на последно място, трябва да обърнем внимание на младежкото доброволчество, защото то дава възможност за учене и придобиване на практически умения на базата на трудов опит. Нека да не забравяме, че 5% от БВП на Европейския съюз се образува от доброволческия труд. И всяко евро, което инвестираме, връща 5 в националните бюджети. Благодаря за вниманието.